Ще говоря защо избрах Sony. И има ли значение техниката? Да, има значение техниката, защото ви трябва да имате. За мен лично като човек, който иска да има различни обективи, защото всеки един обектив е различна четка, различна гледна точка, различна история, която можеш да разкажеш с нея. Нали, дали ще тесен обектив, са фокусирани в някой или широк обектив, който ще разкаже някаква голяма сцена, за мен има значение. И тук тънки момент е, има ли значение техниката, своята марка? Не, няма значение. За мен е важно аз да имам 35 мм без значение от марката, защото зрителният ъгъл е този, който искам. Искам да имам 12 или 14 мм без значение от марката. За мен е важно на каква цена ще ги взема. И ако за сумата Хикс мога да си купя един марков обектив, аз предпочитам да си купя за сумата Хикс два обектива от различна марка. Затова аз днес ще се фокусирам не просто върху Sony, а ще се концентрирам върху екосистемата на Sony. Искам да обърна внимание на всички, че до този момент Sony не са правили камери. Те нямат историята на Nikon, те нямат историята на Canon, те не са правили лентови камери, те не са правили нещо друго. Те изведнъж правят дигитална камера през 1981 година. Защото през 1980 година по-рано те създават и първата CCD матрица. Така през 1998 година създават и първия си фотоапарат с карта памет, която може да се вкара и да се изкара, което е революция към него момента. Така, през 2000 година Sony правят най-голямата си стъпка в фотографската среда. Те купуват фалиралата компания Minolta или почти фалиралата компания Minolta, която към него момент отказва да се дигитализира, както са направили вече преди това Canon. Така, голямата стъпка за Sony започва с камерата Nex 3, Nex 5, която е пусната на пазара на 11 май 2010 година. Казвам голямата стъпка, защото от него момент нататък те започват да произвеждат и да налагат байонета Sony E. Няколко години по-късно те пускат и така наречения апарат, който аз наричам преломна точка. А защо го наричам преломна точка? Бях на една фотографска конференция и тогава говорих с един приятел, който работи за Canon. Неговите думи ние в момента няма какво да им изкараме на среща. През 2018 година Canon представителите ми казаха, ние няма какво да изкараме срещу тази камера. Sony опровергаха всички митове. Няколко години преди това всички твърдяха, че безогледалните камери са много хубави, но те фокусират бавно и не са за професионална работа. Да, фокусът им е точен, но в крайна сметка те са за удоволствие, за любители. Професионалистите снимат с тежки DSLR апарати, които фокусират бързо, безпроблемно. И изведнъж се появява Sony A7 III и започва да фокусира точно толкова бързо, колкото и DSLR камерите. Но за разлика от тях, може да снима и видео. Но за разлика от тях фокусът е много по-точен. Има своите недостатъци. Това е първата голяма стъпка на Sony, с която те променят пазара и целият бизнес фотографски. От този момент нататък всички големи производители решават да спрат производството на DSLR камери, които те произвеждат много години наред и налагат на пазара. И се преориентират към безогледалните камери. Тази преломна точка, така да се каже, причупи и мен. Защото аз бях човек, който иска да снима и видео, и фото, и да не носи допълнителни камери, защото обичам да пътувам или пък отивам на ангажимент, в който има някакъв интересен момент и аз искам да снимам видео. Тази камера ми даде една различна гледна точка. Не само на мен, но и на много други хора. Затова ще покажа следващия слайд, за да разберете за какво говоря. През 2017 година Canon има 49% пазарен дял. Nikon има 24% пазарен дял, а Sony имат само 13% пазарен дял. Няколко години по-късно, през 2023 година, Canon, които са лидер на пазара, вече имат около 40% пазарен дял. Искам да обърна внимание, че Sony са вече с 32% пазарен дял. Nikon изостават с 13% пазарен дял, а Fuji, които са били допреди няколко години в графата други, вече с 8% пазарен дял. Затова казвам, че това е преломната точка. Към днешен ден много професионални фотографи продължават да снимат с
с ето този работен кон, защото това е една изключително добра камера на изключително добра цена, която често пъти е на много хубава промоция и много наши курсисти я вземат и използват за какво ли не. От 2017 година е, може би, най-продаваната камера на Sony. Снимки или видео. Някога, когато снимах с Nikon, се налагаше да търся някакви алтернативни решения за звука или за да взема допълнително камера. Sony ми го решиха този проблем от раз. Към днешен момент Nikon също има толкова добри предложения, както и Sony. Не искам да прозвучи, сякаш Sony са направили някакви неща, а пък другите стоят на едно място. Няма такова нещо. Те са настигнали вече Sony и се справят точно толкова добре, колкото и всички други камери. И честно казано, аз не виждам разлика между марките, с изключение на тяхните цени. Фотоекосистема. Фотоекосистема е всичко свързано с вашия фотоапарат. Голяма част от нашите курсисти си купуват фотоапарат, защото той е ефтин или е изгоден. Много от производителите и търговците практикуват следното нещо. Да пуснат фотоапарат на много добра цена, изключително добра цена, а обективите да са на много висока цена. Като казваме екосистема, казваме фотоапарат и няколко обектива. За мен лично правилният вариант за смятане на това колко пари ще ви струва един фотоапарат е следния. Избирайте си какво ще снимате. И според това какво ще снимате, избирате обективите, които ще ви трябват. Обикновено те са между 3 и 5 обектива. След като си ги изберете, виждате какви алтернативи имате, смятате разходите. Реално така е правилно да се купува фотоапарат, а не този фотоапарат е най-евтин с китовия обектив, този ще купя. Това е грешно, защото понякога си купувате един фотоапарат, свикват с него и в последствие обективите идват много скъпи. За пример ще дам Canon и Nikon, двете марки, които са лидери на пазара в момента. Тяхната политика, за съжаление, е много ограничаваща другите производители. Всъщност това е основното нещо, което ме накара да стъпя в полето на Sony. Когато си купиш Nikon или Canon, ти винаги можеш да си купиш обективи, произведени от Canon или от Nikon, но доскоро нямаше никакви алтернативи. Тоест нямаше Sigma, Samyang, Tamron, Tokina и други марки. А там се получават големите ценови разлики. И когато един човек е любител, той иска да получи 35 мм да снима с него или 50 твърд да снима с него. Но как да дадеш толкова много пари? Може да си купиш по-евтин 50 на 8, нали? Но не е също, искаш по-светъл обектив. Или искаш 135 на 1.8. Нали? Имат Sigma имат такова нещо, Samyang имат такова нещо, но то го няма за Canon, няма го за Nikon. Има го само за Sony. Това са причините, за които казвам екосистема. Фотоапарат с няколко обектива. В никакъв случай не казвам, че Sony са по-добри от другите. Казвам просто, че в момента цените на алтернативите на обектива на Sony, т.е. Sigma, Samyang, Tamron, Tokina са по-изгодни, отколкото обективите на Sony. И сега, ако някой бързо от вас да провери цените, мога да ви успокоя, че марковите обективи на Sony са точно толкова, колкото марковите обективи на Nikon и колкото марковите обективи на Canon. Така. Към момента Sony предлага 38 камери на българския пазар. 74 обектива Sony има, които се предлагат на българския пазар, като 54 се предлагат нови, а останалите 20 може да си ги вземете на старо, които са по-стари. Те обикновено са за APS-C камерите. Така, 21 обектива предлагат допълнително Tamron за Sony и 41 обектива предлагат Sigma за Sony. Samyang предлагат 17 автофокусни обектива. Ръчнофокусните обективи на Samyang даже не съм ги смятал. Смятам ги за ненужни в тази ситуация, защото автофокусните обективи винаги може да ги изключите и да продължите да експериментирате с ръчния фокус. 10 обектива на Tokina има, които се предлагат за Sony и 27 обектива Viltrox. Така. Така. 190 обектива има в екосистемата на Sony. Ако колегата Йон Корусев преди малко каза, че има 300 обектива произведени от Nikon, които съм сигурен, че в продажба са не повече от 60, даже може би няма и толкова,
То за Sony се предлагат в момента 190 обектива от различни производители. Нали? Когато има конкуренция в един пазар, тогава ние имаме достъп до по-конкурентни цени. Нали така? А за нас е важно да си купим обектив на достъпна цена. Освен това, при положение, че има такова голямо разнообразие, вторичният пазар за Sony в момента е много по-голям, отколкото с другите марки. Защото искам да обърна внимание. Те започват да се развиват байонета през 2010 година. Canon и Nikon своите цифрови байонети започват да ги развиват доста по-късно. Така, съответно има и други риски за делане при Sony. Те не са съвършени. Аз ще говоря за тях. Така, малко по-рано Йон Курсев каза, че може да си купите преходник за Nikon Z и да сложите стар обектив. Може да си купите преходник за Canon, Nikon от старите обективи, за Pentax, за каквото се сетите, общо наистина и за стари руски обективи на Sony да снимате. Не да се ограничавате само в обективите, които са Sony A байонет, произведени от Minolta или от нещо друго. Тоест, вие може да закачите абсолютно всичко. Освен това, има разни спидбустери и всякакви други щуроти, които аз в момента няма да засягам, но на следващия слайд искам да обърна внимание, може да последвате и да потърсите Симеон Колев или да му гледате YouTube страничката. Той в някои от видеята си говори много изчерпателно и подробно за точно тези адаптери на Sony. Тоест, вие имате възможност да закачите абсолютно всичко. Това е основното предимство на Sony, което аз видях в далечната 2018 година. Тоест, комбинацията от обективи и преходници за работа с Sony може да ви отвърти главата от раменете. Така, кога да си купим Sony? Сигурен съм, че представителите на Sony няма да ми се зарадват на този слайд, но аз ще ви кажа двете най-големи промоции, които е желателно да следите постоянно. Първата вляво, която е минус 29%, беше тази година, защото 29 февруари беше тази година и всеки може да си закупи фотоапарат с обектив на минус 29%. Искам сега някой, който се интересува от техника, да ми каже колко пъти е видял различна марка от Sony да даде минус 29% на нещо. Дори в рамките на няколко часа, както го направиха Sony. Има ли такава друга марка? Така, и другата промоция, която трябва да следите, кога е петък 13. На петък 13 може да си купите фотоапарат с един обектив на половин цена. Тази промоция е има от 4 или 5 години и всеки път на петък 13 тази промоция е номер 1. Само да кажа, че те малко я развалиха, защото в началото, преди няколко години беше фотоапарат с 2 обектива. Но, както казахме, в началото те имаха 13% пазарен дял, сега вече с 30%. До година може би ще са вече с 35%. Само искам да кажа нещо, че Sony във всеки един бранш, който са влезли, те са не само новатор, но и стават лидер на пазара след някакво определено време. Така че подозирам, че това ще се случи и с пазара на камери. Така, продължавам нататък. В момента това е най-яката камера. Като казвам най-яката камера, тя няма да снима сама. Тя няма да мисли за вместо вас. Това е камера с централен затвор, каквато нямат другите производители. Нали? Тази камера само ще ви даде един по-бърз глобален шътър. Т.е. може да снимате на по-висока синхронна скорост със светкавица. За хората, които занимават с сватбена фотография, за професионалистите, това е наистина вау. Цената е много висока, но това е нещо много хубаво, нещо много удобно и ви гарантирам, че след няколко години и другите производители ще имат тази опция. И може би финалните думи, които ще кажа, че когато се появи Sony A7 III, то беше доста неудобно, с доста по-трудно меню за работа. Но както всяка една фирма, Sony се развиват. Това, което Йон Курсев малко по-рано каза, Никола, като го хванеш яка камера, невероятна камера. Като го хванеш минут тот заспива в ръцете, като го хванеш все едно знаеш, че държиш супер скъпа техника. Аз си купих A7 IV, защото тя носи точно това също усещане, което ми носеше стария Nikon, който имах преди това. Менюто на A7 IV го оправяха и съм супер щастлив, че е станал още по-интуитивно. Така че мога да кажа с ръка на сърце, че няма значение каква камера ще изберете. Важно е да снимате, да мечтаете и да вървите напред.